Специален агент Фаулър, моля, влизай. Защо редник Дейли държи тази камера? Той ще запише днешния ни разговор. Войнико, много си близо. Съжалявам, не съм подходящо облечен. Няма нужда от толкова формалности, Бил. Но ще те информирам, че шефовете са на пътеката на войната. Искат отговори за последните събития. Може би да започнем с смъртта на Оптимус Прайм. Transformers Prime. По идея на Роберто Орси и Алекс Кърцман. Мислех, че това го изяснихме. Прайм е жив и е добре. Началниците трудно ще го приемат, след като не видяха Оптимус и неговия имитатор. Един до друг? Тогава не изглеждаше разумно решение. Пилотите имаха пряка заповед да унищожат всеки автобот на място. Бяхме вдигнали всички под тревога. Да обсъдим позитивите. Сега имаме повече данни за Мех. Особено за водача им, Сайлас. Сценичен прякор на полковник Лиланд Бишоп. Специални тактически войски. Архитектът на проект Дамокъл. Сателити в орбита изстрелват лазерни лъчи по всяка мишена на Земята. Отдавна е забранен и е причината за уволнението на Бишоп. Той имаше и други безумни идеи, които внедрява усилено, откакто се отцепи. И още няма следа от тялото му. По-тревожното е, че и другите агенти на Мех може да са от спецчастите. И да са на активна служба. Очевидно, по тази причина крият лицата си. Аз бих задълбочил разследването и бих оставил големите заплахи на метални ръце, по-способни от нас. След като имаш участие в толкова секретна операция, може би ще споделиш информацията. Нашите посетители са автономни роботизирани организми от планетата Кибертрон. Те водят война. Най-вече за контрол над световните ни запаси от енергон. Горивото и живота на всички нас. И автоботи, и десептикони. Помниш ли периода в края на войната, когато и двете страни започнаха да крият енергона си в други светове? Разбира се. Точно за това на планети като тази има запаси от енергон. По същата причина някои битки се пренасяха и на планети като тази. Тези битки за енергон и за тъмния му антипод продължават и днес. Със сигурност ти го знаеш. Видях предостатъчно, за да вярвам, но разчитам на докладите на екип Прайм, които на свой ред предавам на вас. Ако искаш, мини към историята на своето участие, агент Фаулър. Както знаете, не бях доволен, когато ме назначиха за бавачка на автоботите. Прайм! Чакай, не ми казвай. Отскочи за палачинки до мола. Но тази задача се оказа неочаквано сериозна. Донеси остена. Автоботите ме спасяват повече пъти, отколкото могат да преброя. И аз им върнах услугата веднъж 2 пъти. Когато си готов, друже, Земята приближава бързо. Понякога използвах поста си. Момичето идва с мен. Друг път разчитах на бързата си мисъл. Ние просто калибрирахме подсистемите и имаше токов удар, но сега сме добре. Вие как сте? И да, направих някои грешки. Не отново! Не и отново! Агент Фаулър, ако искаш да поговорим за всеки. За да знаете кой е, ако друг автобот превърти. Нещо такова. Ами, първо е Бълкет. Кола ли си? Набащи си камион? Или монстър трак? Обичаш ли хеви метал? Разрушителна топка ли използваш за боксова круша? Слушай, Мико, преди да стана воин, аз бях работник в строителството. Мога да правя неща, мога да ги чупя и това е. С голямата стъпка не винаги се разбираме. Не ползвай този телефон, той не работи. Той не е най-гъвкавият автобот. Не гледай надолу.
И пръв ще признае, че не е учен. Стига, док, няма какво да сканираш. Върни! Искам да видя края на шоуто. Но бруталната му сила е безценна. За щастие, сред тях има и учен. Рачет. Но докторът е малко тесногръд. Без аз да ги надзиравам. Искате всичко да е наред, нали? Маниак на контрола. Но е наясно с играта, когато е необходимо. Спокойно. Аз съм линейката. После е Арси. Мотоциклетът. Не се лъжете по малката машина. Много я бива. Бъмбълби е скаутът на екипа. Ако питате мен, за обучаващ се войн е доста добър. Арси може да говори малко, но Бъмбълби не използват думи, които ние разбираме. То иска да се качим. Не, само аз. Откъде знаеш? Ами така каза. И има причина. По време на войната за Кибертрон, Мегатрон е изтръгнал гласовата му кутия. Значи не са неразрушимите бойни машини, както се надявахме. Не ги подценявайте. Могат да понесат сериозен бой. Но все пак имат своите слабости. Да не изпищя като момиченце. Не! Може би. Това може да не става, както го планирахме. Но ако краят ни наистина е тук, ако предстои да станем едно с вечната искра. Жизненият сигнал на Клиф току-що угасна. Клиф си отиде. И да стоим тук, няма да го съживим. Научихме го по трудния начин, като загубихме Клифджъмпър. За протокола, Клифджъмпър е последният загинал автобот. Казах ви, безжизненият автобот, който прибрахте, не е Прайм, а имитатор. Затова имаме само твоята дума, докато не открием следи от Сайлас или технологията, използвана от Мех да контролира имитатора. Мех винаги почистват след себе си. И двамата го знаем. Миналия път каза, че Оптимус Прайм се е присъединил към Десептиконите. Не доброволно. Прайм имаше амнезия. Бях съвсем ясен. Но разбираш какви връзки може да направи външен наблюдател с последната атака над наша база. Бил, в Пентагона се тревожат, че се доверяваме на същества, които могат много да навредят, ако се обърнат срещу нас. За това ми наредиха да реша дали да те изправя пред трибунала. Трибунала? Те могат да прекратят операцията, да ме хвърлят в затвора. Генерал Брайс, Прайм не е безотговорен. Точно това не е. Автоботите може да са огромни, но гледат къде стъпват. Дори децата. Деца! Така наричаме вътрешния помощен екип. Нямах представа, че участват и други хора, освен теб самия. Те не са военни. Замесил си цивилни в секретна операция? Крайно необходими цивилни, които допринасят със специализирани знания по компютърни науки, медицина, комуникации. Обичам да чупя неща. Шантаво, нека боли тревога, зубър, зомби! Сблъсък в открития космос, това беше яко. Знаят ли как да изпълняват заповеди? Да, може да се каже. Добре дошли в КО, където всеки бургер е върхът. Какво ще поръчате? Това, което им липсва като военна дисциплина, компенсират с нестандартни решения на проблемите. Нищо. Представяте ли си, в четвъртото измерение има лош мобилен обхват? Не, хора, телефонът звънна. Тук има сигнал. Може би автоботите не ни виждат или чуват, защото се движим с хиперскорост или друго.
Притежават невероятен кураж. Не мърдай! Отново и отново доказаха, че биха дали живота си за своята страна. И за планетата. Цивилните са установили контакт с врага. Никога не забравям лица, дори на човеци. Ти, гадино, никога няма да забравиш моето лице! Никога! Те горе-долу са видели всичко. Мико, извърни очи! Обърни си главата! Уверявам ви, безопасността на тези хора, на всички хора, остава първа грижа на автоботите. Те нямат защитна обвивка. И ако ги настъпиш, те станат на пихтия. В такъв случай, Рачет, за сега ще внимаваме къде стъпваме. И колегите също не биха постъпили различно. Аз изживявам мечтата си в тази Ботсвана и няма да позволя ти или друг да я разруши. Създадоха здрава връзка с автоботите. Къде е Арси? Защо не се ожениш за нея? Точно зад теб съм. И оказват неоценима помощ, когато аз съм ангажиран с друга операция. Свързахте се с специален агент Уилям Фаулър. В момента тренирам интензивно и ще отсъствам до вторник. Аз мразя да говоря с машини. Намесата им няма друга цел, освен хуманитарна. Да предложат на автоботите начини по-добре да разберат живота на планетата ни. Скаутът трябва да е тих, но смъртоносен. Какво? Може би му трябва едно от тези. Ти си мотоциклет, Арси. Не трябва ли да познаваш двигателите? Ти си човек, Джак. Ще ми направиш ли тънки черва? Искате не само да ви прехвърля в затворено пространство, но и движещо се с 150 км в час. Няма да успея да изброя какво може да се обърка. Много травми, изкривени крайници, изгорен метал. Може би без последното. За жалост, дори не сме започнали да се възползваме от тяхната наука. Вече мога да пилотирам дрона, без да нося пилотски костюм. Какво пречи органите ти да експлодират? Една модификация на рачет на регулатора за налягане в кабината. Обичам да ми е удобно. Изглежда, малко се отклоняваме. Моля те, кажи, защо не сме получили главата на Мегатрон на сребърен поднос? Просто водачът на десептиконите има 9 живота. В момента го гледам. Добрата новина е, че Мегатрон не може да ни види. Не, че не се опитваме. Гадното е, че в момента, в който сме близо, той ни трябва. Мегатрон ни помогна да спасим човечеството. Оптимус, предишните ни съюзи, автоботи или десептикони нямат значение, не докато Уникрон е жив. Обясни. Открихме, че сме изправени пред по-голяма заплаха от мех или десептиконите. Буквално враг отвътре. Уникрон. Знам, че звучи откачено, но ако ви кажа, че ядрото на планетата не е направено от каквото науката ни кара да вярваме. Агент Фаулър, съжалявам, но съм принуден да прекратя този разпит, докато минеш пълна психологическа оценка. Сериозно? Като представител на американското правителство смятам, че може да си изгубил ума. Генерал Брайс, уверявам ви, че съм нормален. Няма никаква логика, Бил. Тъмен енергон, а после ми казваш, че вярваш в магически коне с рог на главата. Какво? Отричаш ли твърдението, че Мегатрон е помогнал да победите еднорог? Вие това ли? Уникрон. Най-голямото зло. Може ли да го зачеркнем от протокола? Разрешавам, но смятай, че си предупреден. Казваше, че Мегатрон се е оказал съюзник. Обстоятелствата бяха уникални. Странно е, но най-полезният десептикон е Старскрим. Само защото мрази своя екип повече, отколкото мрази нашия. Не, господарю! Лоялността на Старскрим към Мегатрон винаги е била съмнителна.
Ако наистина се е отцепил от десептиконите, знанията му за техните цели може да го направят ценен съюзник. Мегатрон опита хладнокръвно да угаси искрата ми. После ме замени с онази гадна предателка Арахнит. Тя ме заряза, остави ме за скрап. И защо да не ги предам? Мегатрон опита да го терминира, обаче Старскрим още търсеше благоволението му. Представи си благодарността на Мегатрон, когато не само го спася, но му доставя и автобот. Вярвам, че това определено ще оправи положението ми. Несигурността прави Старскрим по-непредсказуем от Мегатрон и до някъде дори по-опасен. Аз вземам решенията тук. Аз командвам! Той трябва да реши дали иска работата на Мегатрон или одобрението му. Тогава трябва да попитам, защо Старскрим още не е терминиран. Въздушният режим продължава да дава предимство на десептиконите, макар че успяхме да им създадем спънки. Освен това е факт, че Старскрим ни снабдява с ценна информация, откакто се отцепи. Старскрим? Аз се здобих с информация за вашия водач. Носи медицински комплект. Но спокойно, автоботите никога не му се доверяват безрезервно. Една крачка и безценният ти биомеханизъм става на скрап. За наш късмет, въпреки стратегическия си гений, Старскрим е своят най-голям враг. Какво? Моят тезъбец. Ти си приземен? И не само той е вдигнал мерника на Мегатрон. Паякът. Арахнит. Колкото и да е садистична, тя и Арси имат история. Все си мисля, че когато пак се сблъскат, само едната ще си тръгне. Освен ако Мегатрон пръв не пипне Арахнит. Значи разцеплението сред десептиконите продължава. И то как? Изглежда, Мегатрон не се справя и с вътрешния си кръг. Мислиш ли, че може да използваме хаоса и да привлечем десептиконите към нашата кауза? Има един, когато мисля, че Прайм уважава. Колкото и да е невероятно някой десептикон да избере пътя на доброто, дори те имат потенциал да се променят. Но като видях как Дредо Инк разруши един град, не бих хранил надежди. Ще отбележа нещо. Ако Оптимус вярва, че дори Десептикон има потенциал да се промени, не може ли да е вярно и обратното? Всъщност никой не знае какво е станало при Десептиконите, когато Оптимус изчезна от радара. Нито ти, нито автоботите. Тук съм 100% съгласен с Радчет. Да си десептикон е избор, агент Фаулър. Много е трудно да повярвам, че Оптимус би го избрал в който и да е миг от живота си. Орион Пакс може в момента да не е автобот тук, но аз вярвам, че никога няма да спре да бъде автобот тук. Въпреки всичко, въпреки амнезията, Прайм успя да избяга и се изправи срещу Мегатрон. Но дали Прайм би се променил? Знаеш ли какъв ти е проблемът, Оптимус? За толкова голям и силен автобот си мек. Не направи Мегатрон на скрап, когато имаше шанс. Всъщност, много шансове. Може да използваш сондата да ме довършиш. Какво чакаш? Мисли за славата. Гръбни мига. Оптимус би го сторил. Не и той. Кажи ми, Оптимус, смяташ ли да ме залови жив? Или ще приключим тук и сега? Прайм постоянно доказва, че е готов на всичко, за да защити човечеството. Оптимус Прайм е истински патриот. Той и екипът му продължават да рискуват себе си ден след ден и не искат нищо в замяна. Оптимус, ако ти не оцелееш, боя се, че тази планета е обречена. Много добре. Факт е, че Прайм няма и една лоша платка в тялото си. Мръдни, дядка! Агент Фаулър, наистина ли е необходимо? Като свръзка с автоботите, сериозно предупреждавам, че не е моментът да се съмняваме в Прайм. Ние сме на ръба на още по-голяма заплаха отпреди. Десептиконите издирват отдавна погребани реликви от Кибертрон. Досегашните данни показват, че може да са свещени обекти с мистични качества или оръжия за масово поразяване. Мистични? Задраскайте и това! Опитвам се да кажа, че... Един момент. Прайм, трябва ми помощ.
Агент Фаулър, разкрили агентите на МЕХ? Не, те са добре. Генерал Брайс просто иска потвърждение за твоето здраве и състояние. Аз съм добре, генерал Брайс. Вие как сте? Добре съм, войнико. Бил, вярвам, че имам всичко, за да докажа, че Оптимус Прайм наистина е жив и е добре. И е твърдо на наша страна. Оценяваме подкрепата ви, сър. Свободен си. Ролите озвучиха актьорите: Милица Гладнишка, Христо Чешмеджиев, Иван Велчев, Петър Бонев, Явор Карайванов. Преводач Силвия Вълкова. Тон режисьор Ирина Тодорова. Режисьор на дублажа Радослав Рачев. Адаптация VMS.